Здравейте, мили хора! Знаете ли какво е пчелен рояк и как се появява? Отделете малко от времето си, останете с мен и ще ви разкажа. Аз съм Мария, добре дошли в нашия видеоканал Пчелен дар. Роенето е естествен процес на размножаване при медоносната пчела. Най-често рояци се появяват през пролетта, края на април, май месец особено, до към средата на юни месец. Когато разнообразието от пчелен прашец и от нектар в повечето случаи е много голямо и са в изобилие. Не е необичайно обаче да видите пчелен рояк и през лятото. Когато едно семейство се рои, десетки хиляди пчели в хаотичен вихър литват, установявайки се за кратко на близко място, например наклон на някое дърво, преди да се преместят в постоянния си дом. На пръв поглед един такъв рояк изглежда страшно, с толкова много пчели, но рояците или пчелите в рояците са много спокойни и много послушни. Те все още нямат дом, който да пазят, а от друга страна и са насмукали с нектар. Имат достатъчно храна за момента. Защо се появява роенето? С затоплянето на времето пчелите се заемат с отглеждането на много пило, за да увеличат популацията си и естествено да увеличат работната си сила. Но с бързото нарастване на популацията идва възможността за роенето на семейството, защото голямата популация може да доведе до изчерпване на пространството за съхранение на мед и прашец и отглеждането на пило, естествено, което възпрепятства работата на кошера. Това е най-честата причина за появата на рой. Счита се още, че при бързото нарастване на популацията в кошера, когато той е твърде гъсто населен, феромоните на пчелата майка не могат да контролират цялата работна сила и семейството не може да функционира правилно. Феромонът на майката осигурява поддържането на сплотеността на пчелите работнички и потискането на отглеждането на нови майки. Също така стимулира дейността на работничките за почистване, за изграждане на нови пити, търсене на храна и хранене на пило. Ако кошерът е пренаселен, както се случи с този кошер, пчелите се сигнализират, че е време за роене. Също така медоносните пчели са много внимателни към условията в кошера си, особено към вътрешната температура и влажност. Гъсто населения кошер е този с повече топлина и по-малко вентилация, което може да доведе до горещ и влажен въздух и естествено до роене. Външните условия също могат да имат този ефект, когато е много горещо. Или както беше тази пролет, много влажно и необичайно студено в месец май. Може да накара пчелите също да се роят. От една страна, при такова време те бездействат, но от друга страна те се опитват да облегчат неприятните условия в кошера. Какво представляват процесът на роене? Рояците се подготвят седмици предварително. Има много задачи, които трябва да се свържат. Някои пчели работнички служат като пчели разузнавачки и обикалят и търсят възможни места за гнездене, за нов дом. А други пчели започват да изграждат роеви клетки за нови царици. Ето, това са роеви клетки. Обикновено ги изграждат по края, в долната част на питота. Пчелите изграждат тези роеви клетки, наричаме ги маточни чашки. Те
са по-големи от обикновените, както видяхте, клетки за разплод. След като са изградени и в тях е заложено яйчице, семейството променя обичайното си поведение. Търсенето на храна се забавя. Отглеждането на пило също. Дори пчелите намалят храненето на майката или спират с цел да я принудят да спре да снася яйчица и да ослабне, за да може да литне от кошера. Когато всички приготовления са завършени, семейството е готово за роене. И в топъл ден, обикновено между часовете 10 и 14 часа, в кошера става много активен. Работничките трескаво тичат напред-назад, гонейки майката, карайки я да излезе навън. Но същевременно се насмукват с нектар, който ще им е необходим за пътя. И точно в избрания от тях момент ще напуснат кошера. Събрани около пчелата майка или около неоплодената царица. Но царицата не е от най-добрите летци. Така че скоро ще трябва да си почине. Ето защо първият полет на рояка е съвсем кратък и обикновено е на възможно най-близкото дърво, храст или друга структура, на която може да се захване. Веднага след кацането си рояка се скупчва около майката и образува нещо като грозд. И в рамките на 24 до 48 часа се спускат от рояка, започват да летят пчелите разузнавачки, да търсят ново място за гнездене, ако вече не са го намерили. И когато открият, те се връщат обратно по рояка и изпълняват един катушкаст танц, подобен на танца, с който уведомяват пчелите в кошера, когато са намерили храна, за да кажат с него на останалите къде е местоположението, което са открили. В крайна сметка целият пчелен рояк ще премине през един вид демократичен процес, за да реши кое местоположение би било най-добро за гнездене. И тогава те напускат временната си кацалка и продължават към новия си дом, в който ще започнат съвсем естествено да изграждат пити, да развиват ново поколение, да събират пчелен прашец и нектар. Обикновено, когато едно пчелно семейство се рои, то образно казано се дели на две. С първата половина, най-често с по-голямата половина, от него напуска старата майка, старата пчела майка, за да образува отделно ново семейство. А другата половина остава в кошера с нова царица, понякога с нови царици, което води пък до появата и до литването на още няколко рояка, възможността за литването на още няколко рояка от този кошер, докато почти никакви пчели не останат в него. И това се е случвало. Но има случаи, в които старата царица, старата пчела майка има някакъв физически недъг и не може да отлитне от кошера. Тогава първият рояк литва с първата неоплодена майка от кошера. Какво правим, за да предотвратим роенето? От ранна пролет, когато видим, че някое семейство е определено по-силно, започваме да го отслабваме. Отнемаме му рамки с пчели, с пило. На тяхно място слагаме нови основи да градят. Целта е да създадем пространство в кошера. Понякога успяваме, но понякога не.
и тогава процесът роене е стартиран. Тогава започваме едно разрушаване на маточни части, проверяване дали са замлечени, дали има вътре ячице, което се храни. Появата на маточници. Унищожаваме маточници. Създаваме обем, слагаме магазини, вземаме рамки. Понякога успяваме, понякога не. Но когато вече нищо не помага и пчелите действително са готови да литнат от кошера, вече няма почти никакво пило и виждаме ги как бездействат, тогава предполагам, че по този начин, всъщност по тези начини работят почти всички пчелари, но тогава намираме майката, колкото и да е трудно след всичките тези пчели, намираме майката, вземаме с няколко рамки пчели, ако има все още, и запечатано пило и създаваме едно помощно семейство, което в един по-късен етап ще използваме. Било то и тук на този същия кошер. Така постъпихме и с този кошер. След като отделим майката, проверяваме всички рамки, унищожаваме всички маточници, избираме по наше усмотрение дали сме прави, дали не, е друг въпрос. И няколко, 1, 2 до 3 маточника и ги оставяме в останалата част от семейството, за да ги отгледат, да се излюпи нова царица и евентуално да се оплоди и да започне да функционира отново това семейство. Но ако нещо не се получи, нещо се обърка, има пчелояди, губят се царици, понякога не е добре отгледана, случват се, губят се царици, ние вече имаме готов резервен вариант с старата майка, връщаме, обединяваме семейството и по този начин реално не търпим никакви загуби, защото роенето е естествен начин на размножаване на медоносната пчела, но си е много труден период и наистина загуба за пчеларя. Така постъпихме и с този кошер, отнехме майката, оставихме няколко маточника, в момента проверявам дали случайно има излюпен, все още се отглеждат. 2 от маточниците бяха незапечатани, вече са запечатани, така че най-скоро време очаквам новата майка и ако е речено, всичко ще бъде наред с него, ако не, имаме вариант. Благодаря ви, че бяхте си с мен. Следвайте канала ни. За мен ще бъде истинско удоволствие да ви разкажа и да ви покажа това, което знам аз от света на пчелите. До скоро!